И сега при мен в студиото е господин Боян Расате. Добър ден, добре дошли, господин Расате. Честит празник. Здравейте, господин Колев, и на вашите зрители. Хубаво е, че се срещаме на 24 май. Един ден, в който можем да помислим малко и за духовното развитие на нацията. Да, за мен е също удоволствие на 24 май да гостувам в вашето предаване. Днес съм малко по-празнично, обаче пък тематично. Тематично си София, така всичко на тениската. Тениска, която е на стария български правопис. Да. Погрешно някои го наричат кирилица, не знам защо не е създадена българската азбука от нито от Кирил, нито от Методи. Mm-hmm. Вероятно малцина зрители го знаят това, защото патриотарщината тече във вените ни, обаче културата и познанията не са ни силната черта. Да кажем, че азбуката, на която пишем, не е създадена от Кирил. Да не питаме, нали, от колко букви е съставена азбуката. Ни, че там вече процента на знаещите ще падне драматично. Добре, тогава да преминем към Европейския съюз, защото вие сте кандидат за евродепутат от листата в Перник и София на Български национален съюз НД. Точно така. Номерът на бюлетината е 23. Да. Какво ви мотивира да кандидатствате за Европейския съюз? Защото според едно изследване 64% от младите европейци този път искат да гласуват за Евросъюза. За изборите в Европарламент. Да се кандидатираме за Европейския парламент ни мотивира това, че политиците, които досега изпращахме в Европейския парламент, не свършиха абсолютно нищо, не защитиха интересите на България. Европейската интеграция на България върви само еднопосочно. Мнението на българите и на България не се чува. А ние искаме да изпратиме хора, които са националисти, хора, които не са либерали, хора, които не са леви антифашисти, за да можем да променим политиката на Европейския съюз и тя отново да стане нормална, семейна, цивилизационна и да превърнем Европа в онова, което беше нейният първоначален замисъл. Европа на свободните нации, Европа на белия човек, Европа на европейците. Не е Европа на мигрантите, не е Европа на джендър политиката и всичките останали ненормални явления, които ни се натрапват от тази малка клика европейски брюкселски комисари и чиновници. Какво тогава трябва да се направи, за да отговори Европейския съюз на очакванията на хората, на обикновения човек? Като начало Европейския съюз трябва да слезе долу при хората и да погледне какви са техните нужди, а не да се опитва да им вменява грешни политики, грешни култури и грешни традиции. Европейският съюз трябва да се реформира, защото в този му вариант рискуваме не просто Европейският съюз да се разпадне, а и цяла Европа да потъне с него. Това означава радикални промени. Това означава радикални промени. Тук обаче аз имам една забележка, която бих направил. Не мисля, че в момента наистина спешно трябва да се направят тези радикални промени, но ситуацията, в която в момента се намира Европа, а именно това, че ние сме изправени пред агресията на един варварски режим в Русия, мисля, че радикалните реформи трябва да ги оставим след победата на Украина, но до тогава трябва да се работи в подготвителната част за тези радикални реформи на Европейския съюз. Тук вече обществата много се разделиха по този въпрос. Обществата се разделиха на нормални и на ненормални. Да. Нормалните хора подкрепят свободата, подкрепят независимостта, подкрепят избора на украинския народ да бъде част от Европа, а ненормалните подкрепят агресора, подкрепят убийците, подкрепят онези, които дърпат Украина към азиатщината и средновековието. Вие бихте работили за решаването на конфликта в Украина или по-скоро на войната в Украина, но по какъв начин може да стане? Категорично бихме работили за това първо Украина да стане член на Европейския съюз, защото тя е европейска държава. Има ли вероятност да бъде приета и в НАТО? Надяваме се силно, защото се доказа, че украинската армия е най-силната армия в цяла Европа. Украинската армия може да бъде гръбнака на европейската отбранителна система. Ние считаме, че
след приемането на Украйна, много неща в Европейския съюз ще бъдат реформирани, защото украинското население и украинският менталитет все още не са заразени с ненормалният бацил, който върлува от десетилетия в Европа. Добре, бацилът на разложението, на отричането от националната култура и от националните ценности. Ние имаме нужда, спешна нужда от свежа доза патриотизъм и европейски културни традиции. Аз искам да ви помоля да кажете дали оценихме правилно санкциите, които бяха наложени на Русия и на някои други държави. Ще ви отговоря. Първо обаче се върна на предишния въпрос. Вие ме попитахте как бихме работили за това какво трябва да прави България за, в подкрепа на Украйна. Считам, че подкрепата, която България и Европейския съюз оказват на Украйна, не е достатъчна. Тя е лицемерна. Работи се на парче, отпускат се помощи, отпуска се въоръжение, колкото държавата Украйна да не потъне. Считам, че борбата за Украйна е борба за европейската цивилизация, в това число и е борба за България. Затова много хора, които ни обвиняват, че ние подкрепяме Украйна, че ние не сме българи и така нататък, нали, това са тези небивалици още от 23-та година от септемврийското въстание, което го повтарят комунистите. Видиш ли, че нашият тясно национален интерес се ограничава само в рамките на нашите национални граници. Хората трябва да проумеят, че ние живеем в един глобален свят и всичко, което се случва по света и най-вече това, което се случва до нас на не повече от 300 км, от изхода на тази война зависи бъдещото развитие и бъдещия път на българската държава. Определено ние като български националисти държим да останем свободни и независими, а не под руския бутуш, откъдето да ни спускат поредната порция ненормална политика, така както беше в периода между 1944-89. Споменахте две годишнини, две години по-скоро, но не забравяйте, че изборите ще бъдат на 9 юни. И на този въпрос ще ви отговоря, обаче аз малко отговарям с забавяне на вашите въпроси. Попитахте ме дали действат санкциите върху Русия. Санкциите вероятно действат не само върху Русия, и други държави, В рамките и върху населението на двата големи града, Москва и Петербург. Защото това са относително цивилизовани градове, където санкциите биха могли да се усетят. Но повярвайте ми, санкциите не се усещат изобщо в задръстените села, които са на повече от 100 км от Москва. По проста причина, че там хората нито са чували за Макдоналдс, нито използват някакви съвременни технологии. Там все още се ходи в дворния клозет. Там все още се карат раздрънканите коли от 56-та. Там все още културата е назадничава и цивилизацията още не е дошла. Така че санкциите не работят. Затова аз мисля, че е крайно време Европейския съюз и НАТО да окажат много по-сериозна военна помощ, както в оръжие, така и в инструктори, които да помогнат на украинската армия да постигне тази победа както за Европа, така и за себе си, така и за нас, българите. А какво ще кажете? Последното, което ме попитахте с забавяне, което ви... Последното беше за това дали ще се чуват по-ясно гласовете на малките държави в Европарламента. Бихме искали по-ясно, да се чуват. Бихме искали да се чува гласа на малките държави, защото малките държави, като Литва, Латвия, Естония, като Чехия, ако щете, ако вземеме примерно и Полша, която не е малка, но не може да се сравнява като икономически гиганти, като Германия и Франция, се оказаха много адекватни, много по-адекватни към съвременната обстановка в Европа, отколкото големите държави. Виждаме, че Литва, Латвия и Естония, това са три много малки държави, оказват абсолютна категорична и пълна подкрепа на Украйна. Защо? Защото са сърбали по парата на бившия Съветски съюз и не искат по никакъв начин да се върнат в онези времена и в онази ситуация. Нашата политика в това отношение каква е според вас? Нашата политика е лицемерна, дволична, страхлива, изчакваща да види коя от двете страни ще надделе, за да се пришием към нея. Това е политика, която не е достойна за една държава, един народ с такава хилядолетна култура и история като българският народ. Един народ, който знае какво значи свободата, знае
колко е ценна свободата. И поради тази причина считам, че нашите политици в България също трябва да бъдат подменени, за да могат да дойдат по-адекватни политици, които да провеждат адекватната политика както в Европейския съюз, така и в Народното събрание в България. Още повече, че господин Колев, политиката в Европа е пряко свързана с политиката в Народното събрание. Онова, което се случва в Европа, то се предава в България. Това не означава ли, че трябва да се работи за нови структури и на събранието, и на Европейския парламент, по нов начин да бъдат вече изградени? От много години повтаряме, че сегашната избирателна система, избирателният закон и изборният закон, както и изобщо политическата система, демокрация, в която живееме, за нас са абсолютно несъвършени, тъй като дават възможност на абсолютни олигофрени да оставят своя отпечатък върху политиката, като отиват и избират тарикати или подобни на тях олигофрени. Затова ние считаме, че Народното събрание трябва да бъде преструктурирано в едно събрание, в което депутатите да бъдат избирани не на партиен принцип, а да бъдат избирани на корпоративен принцип, на съсловен принцип. Различните съсловия, занаятчийски организации, съсловията в България трябва да изпращат свои представители, професионалисти. И общините даже трябва да... И общините, които да представляват пряко интереса на тези съсловия. Защото вижте, в момента в сегашната партийна демокрация, депутатите в Народното събрание, включително и в Европейския парламент, разбира се, представят интересите и защитават интересите на своите партии. Защото те са изпратени от партии. Защото няма политици с гръбнак. Защото няма политици с гръбнак и защото съсловните организации, занаятчийските, професионалните организации, хората с умения, авторитетите в България, не членуват в партии и те са лишени по този начин от правото да бъдат представлявани в Народното събрание. Да. Затова казваме, че тази система, както в България, така и в Европейският парламент, е неработеща, устарява и трябва да даде предимство на нови политически системи. Обаче има един така проблем. Започва да липсва население. За България това е основен проблем. Бих добавил, че това е проблем и за Европейския съюз. Да. След като в Европа се налага да внасят филипинци, мароканци, негри от Африка, китайци, афганистанци и всякакви други от целия свят, това означава, че европейското общество има огромен дефицит на население или поне на желание да се справи с проблема. Да. А проблемът е, пак казвам, чисто културен. На 24 май ние можем да говорим за един огромен културен проблем на европейските нации. Но вие виждате, че за това не се говори дори в днешния ден. Не се говори, защото онези, които имат достъп до медиите, са причинителите на сегашното тежко положение на катастрофата. Тоест, ние не можем да очакваме хора, които са причинили даден проблем, да започнат да говорят по този проблем и да намират кусурите, защо в момента Европа и отделните държави се намират в тази трагична ситуация. Това означава е само едно обаче. Може би се връщам в началото на нашето предаване. Защо ние искаме да отидем в Европейския съюз? Ние искаме да подмениме управляващите на Европейския съюз. Защото от десетилетия Европейския съюз се управлява от либерали с психопатско разбиране за живота, за културата и за Европа и от леви антифашисти, които докараха тези милиони мигранти на европейския континент. Либералите и левите комунисти трябва да бъдат извадени от управлението на Европейския съюз и там да управляват десни, патриотично настроени националисти, които искат Европа да бъде Европа на европейците. Ще бъде интересно да чуя вашето мнение за зелената сделка и, разбира се, за това трябва ли да има в България бази на НАТО? За зелената сделка лесно ще ви отговоря. Зелената сделка е нещо чудесно, защото ние се опитваме и желаем да живеем в чиста природа. Да. Проблемът обаче с тази зелена сделка е, че за България приемането на зелената сделка е практически невъзможно, защото ние не сме развита индустриална страна, каквато са Франция, Германия, Швеция и другите развити държави. На тях им е лесно да преминат от една
от използването на едни енергийни мощности към други екологични. За нас е по-трудно, защото това изисква инвестиции. Ние не можем просто да затвориме мариците, да затвориме атомната електроцентрала и след това на какво ще се топлиме? На слънчева енергия. И след като ги затвориме, се оказва, че другите държави започват да си откриват отново тецове, да строят АЕЦ и така нататък. Само, че откриването, ако ние искаме пак да ги откриеме, това също струва средства и за нас е невъзможно. И време най-вече, да. Казвам следното. Аз обичам природата. За мен е изключително приятно да се наслаждавам на спокойствие с мои приятели и съратници в планината, да имаме чисти езера, чисти реки, чист въздух, чиста храна. Обаче, вижте, не трябва да жертваме едното за сметка на другото. България трябва да работи активно за модернизация на енергийните си мощности и когато ние сме готови, но това не означава след 50 години, когато ние сме готови да приемем тази зелена сделка или да го кажем един потребителят каже, зелен преход. Така имаме малко време, не ми отговорихте за базите на НАТО. Когато България не беше член на Североатлантическия пакт, НАТО, аз бях един от протестиращите и бях арестуван за това, че не желаях България да се присъединява към НАТО. Аз исках България да има своя собствена, силна, модернизирана, професионална и наборна армия, в която да служат както мъже, така и жени, защото жените могат и трябва да бъдат равноправен член на нашето общество и на нашата държава. Нещата обаче доста корено се промениха с началото на войната в Украйна, когато ние видяхме, че българската държава не е способна да изгради такава собствена защита. И моето категорично мнение към момента е, че България трябва категорично да бъде член на НАТО. България категорично трябва да приеме най-съвременните образци от натовско въоръжение, да обучи своята армия, да възстанови наборната служба, за да можем да гарантираме своята свобода и национална независимост. А можем ли да бъдем остров на стабилността по този начин? Ние можем да бъдем едно единствено нещо предвид нашето географско положение. Остров не можем да бъдем, защото не сме Великобритания, нито Мадагаскар, нито Тъмбъкту. Ние можем да бъдем първата линия, първата отбранителна линия на европейската цивилизация срещу варварщината, диващината и агресията. От едната страна граничиме с Русия, която доказа през последните две години, че нищо ново не е научила от цивилизацията и нищо старо не е забравила. От другата страна граничиме с една държава, която също е империя, това е Турция, която е силно непредвидима. Ние не можем да знаем там кой, какво и кога, до кога ще управлява, така че опасностите от ислямския радикализъм са много сериозни. Ще продължим този разговор, имаме много малко секунди, 30. За нас тези избори са интересни, първи в които участваме, като за Европейски парламент. От историческа гледна точка годината е 23-та година. Да. 23-та година се отбелязват 100 години от септемврийското въстание, в което леви комунисти, болшевики се опитаха да съборят българската държава. Също така отбелязваме 100 години от както българската държава и българското общество ги постави на мястото и ги приключи. Датата е 9 юни 23-та година. Благодаря. Сега сме 9 юни 2023 година. Благодаря. Сега е момента да приключим с това, което започнахме на 9 юни 1923 година. Благодаря ви, господин Расате. И с номер 23, разбира се. Купуването и продаването на гласове е престъпление.